Ти сама ако е? Абе, вие не си карайте колички по алеята, защото гажем. Thank you.
Але, не, але. За какие за корольку? А, четыре без спит один, да? Сейчас, четыре за кольцом. Четыре за кольцом. Четыре за кольцом. Со скво с черным пантолом. Да, четыре с черным пантолом. А, я бы сказал, с кольцом. Идет хорисом. Вот техномарки, да? Да, да. А, эти сорока. Тот не тысяч. Да. Эй, что-то так снимем в момент. Thank you.
Някой е мина на червено пред полицаите, човек. Ебах ти пича. Браво. Капишата му нора! Да. Пламен, пламен! Я малко по-дълго! Много ти забела! Винаги знаеш, че някой кула да се обижава и ще спира скоро или ще преби. Ебах тя си я притървиш. Ha ha ha!
Сега го сме да удамяваме да сме, а той другия. Представи си по най-същата пачарник ни казвам умници до не... да е там на връща или не знам какво ще се случи. Що не идваш с Харлито да караме сряда и неделя? Различно е човек, редовам. Защото дай аз в неделя не идвам, защото или съм на работа или спя. Аз това две седмици не бях посъщал на пътуване. Ага. От средната кой сме? Средната не сме. Да бе, даме, пак казвам, че... Различно е, как не скесне човек. Ама това, защото ще така раба... Защото си е тракция, викам. Аз тази викам бавно ще караме, дай с него. Е, че той ние въобще не се радим, дали пак ти караме бързо? Е, да, бе. Искам на тъмно малко по-друго. Карайте! Дай газ! Включи турбото! Включи турбото! Я все другая ларма, как он этот. Этот. Thank you.
Някой каза дискотека.